нашата дъщеря, е най-красивата. И на тати, и на мама, любовта си най-голяма. Сърцето за нас, болка и сълзи в очите му, търпеше всичко с любов.
за теб да е. Секунда за теб да е. Колко деша за теб да е.
ću si ja na najtemu kesma. Svijato, ma rodil si ja, najlačo si ja na najtemu kesma. Ka blagoslovi ne smo životi, kaj se rine smeri rana, ka pomaži nes mojilo. Ka blagoslovi ne smo životi, kaj se rine smeri rana, ka pomaži nes mojilo. Ka blagoslovi ne smo životi, kaj se rine smeri rana, ka pomaži nes mojilo. Ka blagoslovi nes mo životi, kaj se rine smeri rana, ka pomaži nes mojilo.
се някога. Защо сме на тази земя? Питали си се някога? Защо си тук на тази земя? Ние живеем благодат заради жертвата на Христа. Ние живеем свобода при Христа, с Христа. Йешуа, але Бога в светилището му. Хвалете го в небесния простор, дело на силата му. Хвалете го за мощните му дела. Хвалете го според голямото му величие. Хвалете го с тръбен глас. Хвалете го с псалтир и арфа. Хвалете го с тъпанче и хороиграене. Хвалете го с струнни инструменти и с свирки. Хвалете го с високозвучни кимбали. Хвалете го с възклицателни кимбали. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа. Алелуя! Ердонка казала, че с приспани си мечерки, тя са си вести и камера стардомла, ке охруден ги едата, сарака на корелен и торта си, отдаде стар всичко, када аминдар си. Какален дела? Амаро колес от Димитринаса в Туландия, дето и си са 100-вест отел, зато мангела да се избърна в днеске мечта дес, поичите казанци. Ката дела ме палес копичак от чо, 50 лева, о колес, овда тел са 100-вест опе си месо са, те казанци нал, зато мангена си до освеят. Какале 50 лева дела Мари Дуда до Янкос, от Оледа Хуланца, да са живи и здрави, са сялото семейство. А чу, тай си Божка. И да та. Наляно бой, как и да чу? А тук не ям, да ти да то хундо. Ками, ела дарячка. Какален дела во племенико со Колесов, да? Одуй паякоя. Одуй паякоя во Перумнасова во Айшаса. От Оледа Холандия, тен са сте вести от Оледа, поичите казан снал са от Мангена. Си турбичка ли аз? Нищо, давай ли ще не? Не. Камилето Марио Бусака на Андрал.
Kakalen dela od Simeones ostuyan kasa. O Simeones dela len kakalen ostuyan kasa ten sa stevesti odole da. Sotu mangena si odevle starte delen. Haide, Panicea, că nu mai rău de soapte, ia. Cale șezlonga de la lemnii, dai. Ache, tomare, costumă. Dacă care costumă. Тен са стиви стиме пено и да поичите казан синал, сокто мангена ми остизел тек и дин. Лева лиасла какая бахтали поличка сото мангас пе бибата лад лиасла кей линека кале пашов костума ми пен пеборенса печаенса састе вестете одел винаги секога ме пиаса тем и ленча лияска кале дуйбуса одел састи пете дела лаке ромеса лаке хурденса Лаке са, какале дуй гримнес, лияс, тай 50 лева дияс, далекано 50 лева. Винаги сякого дел лен са тел, те колласи лен, те опази зелен одил. Кака вечика, всичко, кака багаши, да са ле саме медия са. Одел са стипете дел медия, медадес, винаги сякога. Делала екургай, дуй главни сес, екилими делала,
Дуй покривки е секка лъвка чаршави са. Лако палованкус, бахте дел лесодел, дуй чивса чеяли яслакей, неко отдел винаги и сякога те благослови зело дуда лаке хурден са. Буса стипи отдел те делла, винаги и сякога отдел те лен са. Те коласи лен те украли зелени. И лен чадела кадали, и диселева и лен чадела. Ен са сте висте на ходете керем бусори. Кочета, мощета... От бусат не тен. На всай пех и чете не дикен. Ванко, айди е каняле. Айди е кано багаш. О, кочета, ваво. На... Кака чат се, Ванко? Илья! Ти ми кака чат това до преки. Тази песен е направена специално за принцеса Ниляй от нейните скъпоценни родители, от татко Гюней и от мама Шенай. Нашата дъщеря е най-красивата. И на тати, и на мама, любовта си най-голяма. Хей, хей, твоето име, хей, хей, сърцата ни е, ти си нашата дъщеря. Обичаме то тук до края на света. Хей, хей, твоето име, хей, хей, сърцата ни е, ти си нашата дъщеря. Обичаме то тук до края на света. Нилай, Нилай, Миша, ту сама равило, тук е камерава, тук е живинава. Хей, хей, твоето име, хей, хей, сърцата ни е, ти си нашата дъщеря, обичаме то тук до края на света. Папа,
И кала ще? Да, лендуи синджира, 2 грама. Те баруна менге са се вестете ли на свайо. Ола чечия. Мичай дуда дела дуи кенгура. Тай 100 лева дела ли. Са се вестете ме авен. Када но? Мило, жив и здрав, много благословени. Е гринна и коя и ленча. Какя гринна и ленча. Але там била. Какя гринна да и ленча ли аз? Але как и да? Така ле 50 лева дия си ленча. Сабинка, финала! Кана в столи ще обадаш и ще към ти. Побагай, че той хели сутра. А че ти ще рамам? Ленче, учко до харба, бабо. Учко до харба, бабо. Така рба, покрина тенки раздава. Ека, чарша ми дио мала Лигловски. Акет, а ек. Дуй главни се сдавала. Хач. Дуй главни се. Еко гай давала. Еки ли ми давала. А хачу ли Ека лъвка ургаески давала. Дуй костума давала. Дори, зали бой костей. Штар костюма давала. Дуй кола давала, покривки с кристалки с хурденге, гаштетес, Андрей. Деш гаштетес, деш фанелкес, джорафа. Лаке какале костюма, лаке биваса давале устоянкаса. Дичи като изразира. Какале костюма. Ачо, писачи кате към дал. Въпрос там. Така костюми диас, какале костюма е ленча. Така ли костюма, Дио? Дио? Така ли костюма? Така ли костюма? Така ли костюма? Така ли костюма? Та е Дио, не диас ли? Кон диас ли? Какале? Да са живи здрави, тези бебета, тези принцеси, с майка, баща да пляснат.
Какале лаки биби Иван Джадиясла. Какале. Какале. Лаки биби Иван Джадиясла. Яке гаштете здатела. Всичко лаки биби Иван Джадиясла. Ден са с тебе сте. Керем буси бут. Те казал си на. Какале диас ме онуки. Ованко слязме пияке хурденге е каменса. Дале. Зене понуша. Маска чизе! Ивчина красничка. Какаленте ме пусти. А ката амелия му долаче чинге пъркоро. Та сте вестете амелите барон. Те наши наминдете авен, те дикас лен бут. Сарто дикам лаке дя до 9 меза, ке дя ленда те дикас. Те бара ке рас лен. Анта када чудонка. О, красникос. Анта ката куше. А че? Неке но. Ми пен дя са. Ми пен дя са. Лукис. Сакален. Зинеп, Зинеп, а то байте кера си корен тиха. Как кера кера на соли не сокер до кери соди. Чини кайта даваме чек видялос. Оси покори ми значи кенте та саре лен то киши. Та и видяло си. И кушара пинкова. Без значи. Пантер са си. Какале. Ой миндес. Какале миндес си. Ританкес. Теорен лен си те барон. Долу блузке здеш. Те колгасин лен одел си, те вързел лен, те ни на слонце. Бодита, теорен лен ми чай. Лигам никоя, фале бодита. Але бодита, така да си. Бодица, терличке си, ханилке си, буде скале търпичке си, аке чорапа си, кате пале чорапа, терличке си ела чоре, Okay. Pale ligami kosi per giura passe. Certe so giura to. Кажи, чувай. Дал че бъде. Да. Те манги са тя за качизи, която шара беше за качизи. За качизи. Наши. Айде така баро багаши. Да са, са хорна си не смали чинги. Тен са с тебе сте с голяма радост бе, кри са с ленге. Са с голямо нетърпение. Кердам баро чили си ленге, кибор баро на пали кала с ленге. Само тен са с тебе сте си. Вижте ни на сло те колгласил лен, одел си манго, деблеста знае много те колгласил лен. Те опазелен, те ни нас волне, чия те колна си лодел.
Mehelani kame jam tres. Mehelani kesi te koglasil odel tabute kazansil mohelani kovda. Mo jam trosi odolena na yada kema te koglasil den odel te opazil. Lensi. И одолете казан синал. Чуш вина. Можам кросов турес, мохена ми ковда. Дур. Седа бензине кустума, какале бензине от кулан диали омлет. У избор кулаче. У ден хага лёмлен мёнучкенге те орен ленси, соди кабе ним лао ленге. И ошти толку си калас ленге, те погласи лен от делороси. И куде бабочку? О шкафчета за бурка. О шкафчета се ашта каде я сум. О шкафчета какале вечо. Але какале мака, какале муфлена одоля марел писке. Само шезлонга. Напрук, като идете, че сме скушала. Аке шампуана лям ленгей, пудрес лям ленгей. Крема четке, зонай орате чинен ленгеси, нан лям ленгей, шеса. Pudre si ljom lenge, kaka mi se ljom lake te pasili ze lenge, specijalno od Hulandija ljom lake. Mangazni čaj levange dale na pagom lakovzi, oda desa. Kakaleš kapčta, teki del se obagaši lengo. Када Мендарвич? То дую стоя за изписване. Да, стоя. Дай камера. Дай камера си. И торта ли я? Андрей, торта. Ай, какале. Андаке с ними взяли торта. Када ля вера веча вереги. Аке си. И торта си. Ади, ето, вина де век за тун. Але, ну кен лапалю, прав ти маса. Ден си ми делала. Бойко, давай. Какале шезлонга дела ми пен. Дел са си вести в Финландия, почте казан сил ме джабу преса. Мангаси на пагас лако хатири. Кака костуми си. Pojčite kazanci u međan tresa, pojčite pičilizen, savreten sa steveste, konso dzijas. Čina to? A čina to? Kuzei, čo? Kakalen dias me palesko čo okolios o ajšasa, ten sa steveste pojčte kazansinal sotu magena, odel te den lenci. Ake odo čiengesi. Medikin ča, ake odo chareske parma karuru te chami. A če, aki dia? Kakalen dela istujanko o Simionesa. И брачетка тел са си вести, бойчите керел бусите казанци от дяда, одоле бусорате на шиавине, нам кенале на шефоя. И как на Сандрич? Стени, вот, вела пашмандел. Илява? Продолжава ми още с парите. Какален диас, околиос, от Димитринаса, тел са 100 вестова в Холандия одоле, кой че те керем буси, сото маген от Евлестър си те делен. Какален делам о племени косово околиос,
Me pales con chor, odora ovda si busorate som angela les da me delodil. Kakale 50 leva, dela me pales ki chai o yankoso, odole da pulandia se ten sa ste veste. Kada se amenda. Давай туди. Старве, дадя. Аз ще парпараме часи торта. Тел годи сарти торта, лего живото си. Те живизел си ми чай. Не си поконя хурзорена. Чуза ням. Але ме чести сте дом. Тоди. Але ме чести, да. И дай ми дяте ми това Андикула. И съм от Дикела далей. Иван, аз ще дала зарман да те халбут годо. Алеле. Те халбут сладко, те баре, те са с тебе сте. Аки те зарман да те букале. Мамо! Букале зарман да те. Не. Кат. Айде че ма, Фарвара ме дай и бъдицата ви. Де женен ме хан ме да не се свети. Пер и бъдица. Не, сетне. Абе, не. Лиза, Боже, нещо пълно. Колко че да? Аха, да не се свети, път тъпчи. Бъдаш те дяки, че? Ми дяки? Мамо! Мамо! Рада ли го? Чай. Ай ще кирате. Барбар те бори. Да, тома, кажи го за ми борори со ретой. А, ми нищо. Нищо. О, му ёжич. Еле ме чески бирзалка да убеди. А, нинджо. Айде, кръсти желязно. Той ще ме издава повечето лес му лукинги. Повечето пия чезе, сайде хламике туда. Живо и здраво, той си холандията, повече пари е стантил. Молом да то, живо и здраво, телесен кикана, дуй кошерис, повечето дели с удивя благословение. Мамата дел удивя селата, така му рукинг. Хайде, пари е, да са живи и здрави лиздачки ти. Хайде, госпожички, намики. Хайде, желязката. Това биле ми ходи, майко. Хайде, да са живи и здрави. Буклен, да, буклен. Буклен, че са бъде. Хабари пи.